Добро утро! Включваме се директно от Якоруда. Добре дошли в моя канал. Днешния влог ще бъде Trip to Greece. Се разходиме до Гърция. И ще има много ядене, много плажове и хубави неща. Айде. Така, спряхме за закуски и какво да видим. Мале. Дано някой ги вземе. Още една спирка на Лукойл, на кулата, да си вземем малко глупости. Така, продължаваме след малко. И бяхме спряни от гранична полиция. И вече сме на гръцка почва. Let's go! Колата иначе не го. It's good. Let's make some noise. Thessaloniki. Стигнахме в Калифея. Сега е време да се чекираме в хотела. Я да видим какво ще става. So here we're just going towards our room, which is on the 3rd floor. We have a nice swimming pool. This place looks nice. We have a bar as well. Имаме голям басейн. Бар. И това е нашата стая. Thank you so much. Изглежда супер. И както знаете, имаме това беше опит. Имаме тераса и какво гледаме долу? Супер. Нямаме гледка към морето, защото сме там през цялото време. Айде. Я вижте какво си взех за 25 евро. Малко е мандра, соса, но ама за 25 евро с пълен резервуар е уникално. Има си багажник и тука, и тука. И така. Я да видим на къде отиваме. Красота голяма. Тя се къпе малко. Малко на хубавото. Водата е брутална. Топла, чиста. Даже има и рибки. Не знам дали ще може да се видят. Уникално. И плажовете, даже и бамбурки има. Мамка ти. Така. Готови за излизане. Времето е уникално. Само за излизане. И бегача е готов за тръгване. Уникално. Сега сме в Афитос. Предполагам, че така се казваше града.
Морето е супер тъмно и черно. Но е пак хубаво. Сега сме на един от най-хубавите ресторанти според Google. Океанидес. И ще си избереме храна. Имаме уникална гледка, уникална атмосфера. Дадоха ни стартери, водичка и така. Първото ядене пристигна. Поръчахме си октопод. Дойде ни фриганя с зехтин и риган. Поръчахме също и гръцка салата, което е брутално. Водата дойде от тях. Можете ли да познаете дали ни хареса? Брутално беше. Направо изумително. Препоръчвам. Десерт. Директно от ресторанта. Уникално. Безплатен десерт. Това няма да го намерите никъде. Супер. Продължаваме към следващата дестинация. Еденовшака. Газ. Тук сме на Еденовшака, но няма много народ, така че ще ходим другаде. Ден втори. Отиваме да закусим. След това на плащи. Дойдохме тук на едно ресторанче. Паркирахме малко нелегално, но става. Качихме се малко по-нависоко, пеша, да хапнем на един хубав ресторант. Гледката от тук е уникална. Уникална. Може да се гледа абсолютно всичко тук. Сега ще дойде яденето и ще видим какво е. Дали е хубаво, дали е вкусно. Да му дадем рейтинг от 1 до 10. Така, храната тък му пристигна. 28 евро. Имаме от всичко. Това са пилешки, това са свински шишчета. И е просто топ. Така, беше 10 от 10, затова имаме екстра. Хайде. И пътуваме към плажа. Айде да видим колко ще е хубаво там. Така, тъкмо пристигнахме в Кабана. Едно момиче взе сега да ни паркира колата, малко ще е трудно. Дадоха ни билетче за паркинга. Уникално. Супер, я да видим как е вътре. Това е входа. Тъкмо ни настаниха на първа линия. Изглежда уникално. Консумацията е 40 евро на човек с безплатен шезлонг и чадър. Супер! Поръчахме с палачинки, фрут салат, фреш оранж джус, вода, сладоледи, каквото може. От всичко най-хубавото. Прибрахме се от морето. Сега отиваме да вечеряме. Тъкмо пристигнахме в ресторант Диас, един от най-хубавите в Калифея. Тук сме паркирали. Има Porsche 911, М5-ци. Качеството е ужасно. Тук сме ние. Зад мене има някакъв Астон Мартин, който си нямам идея какъв е човек. Дори ChatGPT не знае. Предполагам, че е скъп. Сега отиваме към нашата масичка. Домонет. Харесваме Поли?
Нямам думи. Яденето тъкмо пристигна. Поръчахме си скариди, пситес, значи наскара. Салата, порядка, селска и другите. Както винаги, идва с хляб, зехтин и риган и водичка. Взехме си по една фанта, портокалада и еле ужасно е качеството на 0,5. И сега е време да хапнем. Според чинията може да прецените дали беше вкусна храната. Всичко беше топ, малко беше трудно с скаридите, но се справихме. Изядохме всичко. Тъкмо дойде сметката, 77 евро, плюс типс за добрия сервис, 84 и сладко. Това е от ресторанта за нас. Безплатно. Днеска е последен ден. Ще видим как ще го прекараме. На последния ден гледаме малко сувенирчета. Има доста интересни. Тук може да видите. Ето го и моя приятел Себастиан. Той дойде с неговата половинка да прекараме един ден заедно на плажа. Ако искате някакви дискотеки яки в Англия, he's the one. Рио. Айде. Дойдохме да хапнем пак на нашето място. Себастиан, неговата половинка. Как е дюнера? Много е. Хареса ли? Много. Айде да хапваме. Так му пристигнахме на Sunway. Как ми парят краката. Себастиан тук надува балона. За разлика каба, тук нямаше минимум спенд. Так му пристигна храната. Взехме си пържени каламари, паста карбонара. 14 евро, тук има нещо. 12, 6, пиенето. Така. Почивката свърши. Тръгнахме. Спряхме в Серес да хапнем по едно шишче и продължаваме към вкъщи. Сега ще видим какви шишчета ще ни докарат. Дойдоха шишчетата, но са твърде малки. Давно са поне вкусни. Наядохме се, но шишчетата нямат нищо общо с там. Не яще в Серес. Так му стигнахме в България. Да ви кажа честно, много ми е грозно. Другия път като отивам, няма да се връщам. Очаквайте продължение втора част.